Добър ден, драги зрители на нашето предаване, както казва Коко в такива случаи, пак сте с мен. Днес ще се забавляваме с бръмчене. Всъщност не, ще пробваме първо да произнесем името на племето Оджибоа. По-късно може да разгледаме няколко анализа на книги, но нека да го оставим за по-късно. Вземаме пластелин. И го поставяме така. Поставяме камерата така. След това вземаме микрофона и казваме Оджибоа. Оджибоа. Експеримента с Оджибоа. Вземаме малка отверка. Виждате ли отверката? Ние развиваме тези болчета. Интересно е да ви. Я си играем повече. И завиваме. Тя представлява генератор. Тук е момента всички да се засмеете. Това се казва просто бум. Когато се чува този шум, можете да употребявате псовни, независимо от вашия вяра, пол, характер и други всички такива параметри. Параметри, да. Вземаме тази платка, наречена генератор. Генератор. Генератор на проводалнито, нещо особено. И включваме плюса. Плюса. Минуса. Наляваме нивото на сигнала. Включаваме нивото на сигнала.
А мен това генерира ми омръзна на вас. Предполагам.